Поклон пред теб, апостоле! Цветя от кмета на община Благоевград, господин Методи Байкушев. Цветя от областен управител на област административен център Благоевград полага заместник областен управител господин Христо Ангелов. Цветя от председателят на Общински съвет Благоевград госпожа Антоанета Богданова. Тя от трето бригадно командване полага полковник Пейчо Генов. От военно окръжие втора степен Благоевград полага подполковник Петър Митев. Представители на храм Въведение Богородично Благоевград. Тя от Югозападен университет Неофит Рилски Благоевград. Цветя от Американски университет в България. Училища и детски градини полагат второ основно училище Димитър Благоев, трето основно училище Димитър Талев, девето основно училище Пейо Яворов, 11 основно училище Христо Ботев, Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, Благоевградска професионална гимназия Ичко Бойчев и професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски. Цветя от представители на политическа партия Възраждане. Цветя от граждани и общественици.